В бутилиращата индустрия проследимостта на всеки продукт и ефективното производство са от ключово значение за успеха на всяко предприятие. Ето защо Stabil Engineering предлага комплексни решения за кодиране във всяка точка на поточната линия. Нашите системи са създадени за максимална производителност и надежност, независимо от обема на продукцията. При кодиране на стъклени и PET бутилки за натурални сокове, вино, олио и други с производителност до 1500 продукта на час предлагаме доказано икономични и ефективни решения. Мастилено-струйният принтер Markem Image 9330 е удобен за опериране и с улеснена поддръжка благодарение на сервизния модул M6 и гарантира безпроблемна работа от 8000 часа. Лазерният принтер Markem Image C150S поставя качествен перманентен печат, като използва чиста технология, без необходимост от мастила и разредители. Когато става дума за линии с висока скорост на производство и кодиране на до 50 000 продукта в час, избираме мастилено-струен принтер Markem Image 9450S. Той може да поставя дворедов печат и да работи с черни, жълти и бели мастила, устойчиви на конденс и механични въздействия. При използване на бутилки и кегове за многократна употреба, Markem Image са разработили специални мастила с възможност за измиване с индустриални почистващи разтвори. За нуждите на най-високоскоростните линии, Markem Image предлага 60-ватовия CO2 лазер C600. Той кодира до 800 продукта в минута при 99% надежност, като гарантира максимална ефективност на производството. За следващия етап на линията, кодирането на групови опаковки, Hot Melt принтерът Markem Image 5940G осигурява безкомпромисно кодиране на кутии и кашони с голям размер на надписа и висока резолюция. Патентованите му Touch Dry мастила са на восъчна основа, което означава, че изсъхват моментално, безопасни са за употреба, а поточната линия около принтера е винаги чиста. Тъй като тези мастила са контрастни, не попиват в материала и не избледняват във времето. Отпечатаните баркодове са винаги с гарантирано качество и четимост. Автоматизираното етикетиране на стекове и палети също е лесно и надежно с принтер-апликаторите Markem Image 2200 и 2200 палет, носители на престижни награди за индустриален дизайн. Те осигуряват висока производителност до 125 етикета в минута и гарантират съответствие с стандартите за кодиране и етикетиране. А знаете ли, че всички тези системи на Markem Image могат лесно да се управляват от едно място? Софтуерната платформа Coles позволява автоматизация и оптимизация на процесите по кодиране и проследимост на продукцията, благодарение на централизирана база данни, лесна и бърза смяна на надписите, мониторинг на процесите, изготвяне на репорти и визуализация на ключови индикатори. Вече над 30 години Stabil Engineering е утвърден лидер в проектирането и интегрирането на комплексни решения за индустриална идентификация, инспекция и етикетиране. С близо 1000 активни клиенти ние сме доверен партньор на повечето високоскоростни производствени предприятия в България. Със собствената ни линия етикетиращи машини Instelma реализираме успешно проекти не само в страната, но и на международния пазар. В основата на нашата работа стои StabilX, философия за грижа към клиента, която поставя неговите нужди, растеж и удовлетворение в центъра на всяко взаимодействие. Нашата 24/7 техническа поддръжка, сертифицираните ни и безопасни консумативи, винаги налични на склад, както и Stabil Training Center, в който обучаваме както нашите, така и вашите инженери, са естествено проявление на този ангажимент и част от всекидневната ни практика. Свържете се с нас!